е цикъл. Цикъл всъщност е честотата на процесор. Ви кажеш процесора, да кажем, 2 ГГц, значи той прави 2 милиарда цикъла в секунда. Ако можеш по някакъв начин да кажем една операция колко цикъла отнема, можеш да кажем една програма, значително колко бързо ще премина през процесора. И ако сте били малки деца, били ли сте някой да е бил малко дете тук? Ето го, ето видях го, да. Може би майка ви отворила една книжка и ви е чела такова, патенцето вика па-па-па, пиленцето вика пи-пи-пи. И ако беше мислила малко, ще каже процесор, чето вика цик-цик-цик-цик-цик. Процесора винаги работи така и не може да спре да го прави. Имаме инструкции, като инструкцията е една пътечка в транзисторите на процесора. Примерно, ще видим с малко някакви конкретни инструкции, но инструкциите всъщност е преминаване през всички транзистори. Едно конкретно преминаване през транзисторите на процесора, който прави някакви промени. Набор от инструкции, зададени за някакъв процесор, нарича Instruction Set. Имаме регистър, вчера също спомена какво е регистър. Това е едно парче данни в рамките на процесора. И понеже е в рамките на самия процесор, работи 3 мега ултра гига супер бързо. И ако искате нещо да ви работи много добре, то е хубаво да е записано в регистър. Как програма стига до процесора? Това също стана вчера въпрос. Вие си пишете някакъв език за програмиране, например C++ или каквото ви падне там. Той се компилира и след това стига до binary code. А пък Assembler е език за програмиране, който са го направили така, че да е най-близкото възможно до въпросния двоичен код, нали, просто конкретно двоично представяне на данните, които програмата ще ви прочете. И сега да разгледаме пак един пример на Assembler. Това е една съвсем проста програма. Какво правим тук? Записваме в един регистър 1, записваме в друг регистър 0, ще съберем числата от 1 до 10. Добавяме, да събираме двете числа в BHX, увеличаваме брояча, който ще няма хикс случая. Избраните от мен регистри не са много добри за тази програма. Сравняваме AHX 11 и ако не е 11, се връщаме обратно на този лейбъл, който сте избрали. Този лейбъл е нещо, което по произволен текст може да напишете там. И реално това ще ни прави 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 цикъл и накрая ще бъде целият резултат и ще го изпише в измислената от мен функция MessageBox, която ни даваме int и тя го отпечатва. И това на C семейството езици би изглеждало по този начин, абсолютно еквивалентни програми. Да, всички тия неща, тези първите работи, са инструкции. И когато процесора казва цик, в идеализирания вариант, той изпълнява една от тези инструкции. За x86 не е баш, така, ще малко ще видим какво точно става, но може да си представите, че всеки ред от тази програма е само тик, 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 нещо става. Друго нещо, което имам в процесора, за което няма си говорим въобще, имаме Control Unit, който е само президента на процесора и той казва всеки друг елемент от процесора какво ще прави. Имаме Arithmetic Logic Unit, Floating Point Unit и така нататък, които са неговите подвластници и той за различните операции ще ползва различни тези елементи. Примерно за космическа диска да събират дробни числа, ще ползва FPU-то. Ето това е елементарен пример. Имаме конкретни регистри, за които няма си говорим, всички там, които вчера бяха споменати, AHX, BHX и така нататък, EAHX, EBHX и така нататък. И имаме начин да се комуникира процесора с външни за себе си устройства, например с RAM памета или с хард диска или с монитора там, в този Real Mode, за който вчера си говорих за операционните системи. И с това и аз се занимавам. И ни остава всъщност нещо много просто, но ако се интересувате от всички тези работи, има един човек, както някакви хора си правят операционни системи, някакви хора си правят процесори. Сядат си чука и тръбния ключ и си правят процесор. Един от тези хора е написал книга за това как да се направим сами процесор, която описана точно всичките му елементчета до ниво наистина транзистор, какво правят, как работят. И ако искате вие да си направите такъв процесор, няма да го направите, ще може да си напишете, да си направите на компютъра. Все едно да си направите процесор, който да ви се емулира от вашия компютър. И той това и прави всъщност. Какви са видовете процесори? Има най-различни начини да класифицираме тях. Един от тях е по Instruction Set, за който си говорихме, който е набор от инструкции, с които процесор оперира. И тук класификацията е популярната CISC и RISC процесори. CISC са тия, които имате във вашите компютри, а RISC са тия, които имате във вашите телефони. Като цяло първото е Complex Instruction Set, второто е Reduced Instruction Set. И едните имат по-голям набор от инструкции, а другите имат по-малък набор от инструкции, обаче за това може да си позволите да харчи по-малко ток. И за това са по-добър избор за телефоните. Друг начин да класифицираме процесорите е по предназначение. Например, ако имате видеокарта в компютъра,
което може би някога ми се случва в наши дни. Това е акселератор, който работи, има огромен throughput на операциите, извършва много аритметични операции с дробни числа по ужасно бърз начин, обаче в други задачи е много слаб. Има и други видове акселератори и за тях ще си говорим, може би след месец, ако някой иска да дойде на OpenFest, аз съм в конкурентната тениска на OpenFest, и ще видим какво става с тях. Там има други някакви най-различни класификации, има видове процесори, които са микроконтролери, има виртуални процесори, би могло да се каже, нали, пишете на C-Sharp, повечето от вас сигурно, или на Java, че .NET или виртуалната машина на Java са нещо като виртуални процесори. Те си имат собствен instruction set, който е валиден за тази виртуална машина. Има и други неща, които извършват на ISK, като например MISC и така нататък. Но няма да си говорим за тях, ние ще се фокусираме върху CISC процесор и X86 специално. Та CISC и RISC, които са най-популярните семейства процесори, сигурно всеки от вас има в джоба си едно от тези двете. Ако си пъхна лаптопа в джоба, например, той ще има X86 процесор. Малко разлики има между тях и най-голямата, най-често срещната разлика е, че използват различни имена за едни и същи работи. Сиреч, ако ви научите супер добре как работят CISC процесорите и след това решите да видите как работи RISC процесор, много често си казвате, аха, ама това е онова, другото, където го гледах там, обаче се казва по този начин. Освен това имат и разлика в instruction set, едното има повече и другото по-малко и това с по-малко, съответно 200 ток и телефонът ви може да работи достатъчно дълго време. Друга разлика, например, е в начина, по който подхождате към памета. Loadstore е RISC начинът да се порави с памет, което означава, че техните инструкции никога не адресират паметта на нашия компютър, RAM паметта. Те имат отделни load и store инструкции за адресиране на RAM паметта, а пък всички останали инструкции работят само с регистри. Като CISC процесорите имат register memory, което означава, че има инструкции, които директно адресират паметта. Така нататък, древоли, един тон глупости с това. Няма да се фокусираме върху тях, минаваме на X86. Та, X86, каква е неговата история? През далечната 78 година, както стана въпрос и вчера, интелците изкарват 8086 и всички са много щастливи, защото ни дава много готини работи. Дава ни много набор готини регистри и instruction pointer. Дава ни набор готини инструкции, които си съществуват и от ден днешен. И това е основният му бонус, е, че има готина съвместимост с цялата рода. Което означава, че нещата в X86 семейството се добавят непрекъснато нови, никой не се махат. И точно затова вчера успяхме да пуснем 16-битова операционна система от стил 78 година на Core i7 компютър. Да, може да пуснете PC-DOS, нещо от 70-те години, реално 80-те всъщност. Си го пуснете на съвременния компютър и то ще работи. Защото в крайна сметка за софтуера X86 семейството процесори изглеждат по абсолютно един и същи начин. Сега да видим най-инструкция на X86, какво се случва на 8086, също какво прави. Това е първият такъв процесор от това семейство. Второ се казваме ЦИК и прочитаме какво има в instruction pointer. Instruction pointer е един бич, който лази по нашата програма инструкция по инструкция, хапва я и я пъха в процесор. Вторият ЦИК, подготвяме инструкцията, зареждаме и входа, който трябва да се зареди, нещата в регистрите се попълнат, да се сложат на правилните бичета в рамките на самия процесор. И да си подготвим пътечката, да изберем коя пътечка през транзисторите ще изминем. Следващия ЦИК изпълняваме инструкцията, каквато и да е тя, и следващия ЦИК е пенсионираме я и избираме какъв ще, нали, попълваме изхода в дадените параметри, в дадените регистри. И последният ЦИК е инкрементираме instruction pointer и насочим следващата инструкция. И всичко това се случва естествено само в идеалния вариант. Нещата, които ще ни забавят, примерно, искаме една от нашите инструкции, ще прочете от паметта. Процесора ни е тук. Паметание. Ето тук. И са, съответно това става бавно. Когато процесорът иска да стъпи нещо от RAM памета, това отнема много, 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 много време. И процесорът се почества и си вика тик, тик, тик и нищо не може да направи, защото чака памета да му говори с някакви данни. Това се нарича празни цикли. Истина тъжна памет, когато се случи това естествено. Не искаме да има празни цикли, процесорът не харчи ток и нищо не прави през това време. Та след това с течение на времето вкарват най-различни иновации. В 286 процесорите вкарват Instruction Cache. Значи, Instruction Pointer, какво е правил на времето? Отива, там, където бях преди малко, взима една инструкция и я дава на процесора. Instruction Cache взима от там 4 инструкции или повече, в начин вече взима 1000 инструкции от там и ги слага много близко до процесора и когато на процесора му потреба следващата инструкция, няма нужда да ходи до Пернико, а може да се вземе директно от джоба си. Следващото нещо е Data Cache, което е също нещо, но вече не за инструкции, ами за данни, за памет.
когато ние искаме да адресираме нещо в нашата RAM памет, по същия начин взима се една буца от RAM памета и се пъха в много близко до процесора и той много бързо може да стъпва тия данни. Това се кара в 386 процесорите. Друго нещо, което се казва 386 е Translation Lookaside Buffer, което е нещо много интересно, обаче няма да си говорим с него. Служи за виртуалната памет. Съвременните операционни системи ползват виртуална памет, а не е реална, както искаме операционна система преди малко. Но това може да си поставим въпрос на третата фиктивна лекция, която няма да се случи. След това следващите процесори добавят L на други нива на кеш, защото L1, тия оригиналните кешове, се взема в джоба на процесора. L2, Level 2 кеш, еми не е в джоба, но да кажем на седната масичка. L3 е на още малко по-близо, ама пак не е у пернико, където ни се намира рамта. Затова кешовете са готови неща и най-различни процесори добавят, но няма се намаме с кешове вече, само да знаете за какво служат. 486 вече вкарва първия пайплайн, който всички много се радват, когато излиза, защото с най-съща честота прави средно, нали, не точно конкретно, но средно двойно по-добра производителност, еквивалент на 386. На 100 МГц 386 реално работи два пъти по-бавно от 100 МГц 486 заради пайплайна. И сега да видим какво е пайплайна, първия лесен пайплайн на 486 процесорите, който не е съвременния. Той е ставен следващите операции. Fetch. Взимаме от Instruction Cache да необходимата инструкция. Decode, определяме пътечката, Decode 2, приготвяме входа в регистрите за инструкцията. Execution, изпълняваме инструкцията. Writeback, пълваме изхода. И всичко това става на 5 нива. И понеже всяка една от тези операции се изпълнява от различна бучка от процесора, ние може да позволим, като едната бучка си прави една от нейните операции, ние да правим другата в другата бучка от процесора. И вижте как става, че реално в идеалния вариант би трябвало да е даже 5 пъти по-бързо. Но за съжаление този идеален вариант не се случва и средно времето става 2 пъти по-бързо. Представете си, че това е времето тук. Тик, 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 тик. И докато втората инструкция, първата инструкция прави деколът 1, втората ни прави fetch. Първата инструкция прави execute, втората ни прави деколът 2, третата ни прави деколът 1, четвъртата ни прави fetch. Тези неща реално стават паралелно, които се правят в различни елементи на самия процесор. И това се нарича скаларен пайплайн. Първият такъв. И много от съвременните микроконтролери, например в бойлера и в пралната машина, ползват точно такъв скаларен пайплайн. Този пайплайн има и някакви проблемчета. Старите проблемчета са запазили. Сиде, че пак когато трябва да чакаме нещо да ни дойде от паметта, която е много далеч от нас, трябва да чакаме и да имаме празни цикли. Но имаме и нов специфичен проблем, който е характерен специално за пайплайн. Той се нарича пайплайн стол. Ето, това е семена код, който ще ни размени стойностите на две промени. И сега, понеже, за да може да си подготвим входа на втората инструкция, който става decode 2, ни е необходим резултат от първата инструкция. Вижте, той разменя i, т.е. прави XOR на i, после на b и a. Намека резултат от първата инструкция ни е необходим, за да може да сметне на втората инструкция. Което означава, че тя не може да продължи, докато не е дошъл този резултат. И почва да си чака това пайплайн стол. Хоп. Такива пайплайн столове реално ни правят 486, да е само два пъти по-бързо 386. Средно. И ние пак сме неприятни, ние неприятно и сме тъжни, защото процесор ни прави цик-цик-цик и вместо копа там си клати краката. И други случаи, в които трябва инструкцията да чака, са, примерно, когато трябва да изчака памет някъде, отговор от хард диска или нещо е такова, инструкцията трябва да си да чака и да имаме пайплайн стол от всички, които зависят от нея. И сега следващото нещо е, че идва Pentium, който на ISET не прави нещо велико, което се казва Out of Order Execution Pipeline. И ООО, кажете, ООО, че яко, защото е Out of Order Execution, и е нещо като много добро подобряване на 486. И то е това. И сега приемаме нататък. Значи, първо, отново имаме Fetch. Събираме една група от до 32 инструкции, пъхваме в Instruction Cache-а, и те седат там и са готови. След това, паралелно, едновременно, с няколко 4 инструкции може да правим, или на съвременните процесори повече, на старите процесори по-малко, но ги разталпваме на микроопс. И тук е основната разлика между RISC и CISC процесорите. CISC процесорите, които са Complex Instruction Set-а и ги имате в лаптопите, реално тези техните инструкции могат да се разделят на по-малки парченца от инструкции, които се наричат микроопс. И в RISC архитектурата може да се представите, че всяка инструкция е еквивалент на такъв микрооп. Там такова разделение няма. Но в комплекс Instruction Set-а има много готини газарски сложни инструкции, които не могат да се изпълнят на един цик от процесора и се разделят на малки подпарченца, които вече всяко от тях изпълнява на по един цик.
И това разделяне става в тези декодери. След това ги подреждаме в Register Last Table. Сега, Register Last Table е нещо, което ни лъже реално функции, инструкциите за това кой какъв, какви регистри ползва. Преди малко видяхте, че когато едната функция, едната инструкция трябва да ползва регистър, да кажем AX, и втората трябва да го ползва, те не могат да върват паралелно, защото втората трябва да чака първата да си свърши работа с него. Register Last Table ни прави само, да кажем, хиляди буферчета от неща, които за инструкцията ще изглеждат точно като регистър, обаче всъщност са нещо различно. Реално аз мога да пусна първата и втората инструкция да върват паралелно и да използват AX. И в крайна сметка този AX няма да е едно и също и за двете. Те ще си мислят, че е така, за инструкцията няма да има разлика, но това ще е всъщност някакво предшествие в рамките на процесора. Следващото нещо е Reorder Buffer, което ми подрежда инструкцията да влезе в следващата фаза за изпълнение. И това е и то. Тук става вече нашия All Magic, който изпълняваме микроповете по такъв начин, че върват те паралелно. Тия порт 1, порт 0, 1, 2, 3 и така нататък, може да представите с различни външни за процесора или вътрешни за него устройства. Например, някой от тях може да ни е хард диск. И някой от тях може да ни е FPU-то или видеокарта. И реално на 5 или повече, на съвременните процесори даже на повече, могат да дадат паралелно много инструкции, ползвайки Register Last Table, да не си пречат с това, че използват ни същи регистри. И накрая последната фаза е пенсионираме микроповете, сглобяваме си обратно инструкциите, които ни трябват и попълваме необходимия изход. И решихме pipeline с този проблем, защото вече никога микроповете или инструкциите, свързвам обратно този термин, не трябва да чакат да се чакат една друга. За програмата, програмистът отново, това изглежда не по-различно от 8086. Реално Core i7, супер мощния процесор от NASA и извънземните, може да изглежда за програма от 80-те години по същия начин, който изглежда 8086 процесор. Обаче има един нов проблем, когато има бранчинг в програмата. Бранчинг е когато кодът ни може да продължи на две места. Примерно имаме if. Този if не знаем дали ще се случи да е истина или да е лъжа, дали ще влезе в if или ще влезе в else. И съответно, какво прави този outfor да изпиша? Той хваща по пълни инструкции и изпълнява паралелно. Обаче когато стигна до if, какво да прави? Той може да хване едната посока на if-а. И като хване едната посока на if-а, стигна до него и се каже, че трябва да е другото. Сидим един си процесор, който се напълни от джобовете и границите и якото и ушите с инструкции. И ти му казваме, сори, пичите инструкции вече нищо не стават. Трябва да ги изхвърлиш. Ние сме инвестирали ужасно много да го задържим в процесора с инструкции, които изведнъж показва, че са безсмислени и няма да ги изпълнява. И процесора трябва рано да изчака да се снижат всички тия неща пред него и да фане новите ни от Елса, който сме решили, че ще влезем, не от ИФ. И това е някакъв огромен пайплайн стол и ни е пак много неприятно, защото процесор ни върши безсмислена работа и ние не искаме това да се случва. И затова съвременните процесори правят спекулативно изпълнение, което означава, че когато програмата има бранчинг, той изчислява и двете, или трите, или петте посоки. Инвестира по-равно във всяка една от посоките на бранча. Което означава, че когато стигаме до решиме кой бранч, кое разклонение ще ни вземем по този път, няма да сме разхитили толкова много от него, ми само половината или една трета или нещо подобно от това, което той ще изчислява. Другите неща, отново за съжаление, ще трябва да изхвърлим на поклука, нямаме избор. Многократно по-малко това разхищението и ако погледнете някакви бенчмаркове, ще видите, че процесори това се правят 5-6 пъти по-бързо от тези, които, нали, бенчмарка е само бранчове, си представете, това не е нормална програма, но се правят 5-6 пъти по-бързо от такива, които нямат. И сега в някои езици за програмиране, например C и C++, имаме тази функция built-in expect. И built-in expect ще ни каже на процесора кой бранч да предпочита да изчислява. Примерно представете си, че имате един if, който if грешка, експлодирай, else продължи си по нормалния път. И ние знаем, че когато влезем в if грешка, много рядко ще става това. И така по така линия ситуацията ни е прецакана. И няма да ни притеснява това, че това ще внесе някакво забавене. Съответно ние ще кажем build in expect да няма грешка. И в нормалния път програмата ще движи по възможно най-бързия начин. Процесора ще изчислява в бранча, в който няма грешка. Ако случи грешка, ще влезе в pipeline стол, ще добави програмата с няколко микросекунди, ама това е грешка. Ние това вече имаме много по-голям проблем, това, че програмата ни се забавила с някакви микросекунди. И сега, да всичко това при малко деца говорихме, да го разгледаме от гледната точка на една инструкция. За програмата света си е 1.8086, обаче инструкцията и случват съвсем различни работи. И имаме си една група от инструкции и да разгледаме една от тях, да прекръстим примерно пешко. Това е синичкият по средата, не знам, съответно, виждате ли с вас? Да. Тук има един бранч, вижте, пешко е в if,
ядолите са в Елса. Живот е спокоен, инструкциите се държат за ръчичка и си живеят на нашия хард диск или в RAM памета. В един момент префеча решава да фани инструкциите, вижте, той вече даже е събрал целият друг бранч, защото ще ги изпълнява паралелно, и пък в инструкшн кеша с още около 1500 нейни приятелчета. И сега в инструкшн кеша инструкциите се дадат и почва на инструкшн поинтер. Инструкшн поинтера, както казахме, е този, който взима инструкциите, казва на процесора изпълнявай. Инструкшн поинтера се приближава и горе-долу на около 24 инструкции пешко влиза с тях към процесора на път да бъде изпълнен. Екзекутиран, да. Следващото нещо е кодера, който го разтава на микроопс, както вече си говорихме. Казах пешко, защото го разтава на малки парченца. Примерно 5 в този случай. И след това, всяка една от тези микрооперации се вижда какви данни, каква информация е необходима, за да може тя стартира, да се попълни входа. Например, този микрооп тук иска някакви данни от RAM памета. Декодера казва, има нужда от RAM памет тук. Казва се обажда на RAM памета по телефона, алло, искам тук да ми се зареди от адрес този до адрес онзи в кеш. Data кеш. След това е Registerialize Table, който, както вече си казахме, който ми казва, дай ми някакъв регистър. И той казва, да, бе, няма проблем, забирайте този регистър, докато всъщност той дава нещо, което не е това. За да може много хора, много функции да работят паралелно да използват един и същи регистър. Следващото нещо е, че се влиза в Reorder Buffer, където се нарежда подходящ ред за изпълнение. Вижте, има някои инструкции, не са разталпани въобще, защото са еквивалентни на микроб. Някои са разталпани на по-малките микробове, стават най-различни такива работи. След това влизат в Reservation Station, където се подготвят за изпълнение. Тия P1, P0, P2, P3 и така нататък, това са портовете, които отново, както вече казах, могат да водят към памет, към хард диск, зависи кое с какво работи. И в Reservation Station микроповете седат и се почесват, докато им дойде реда, не са готови да бъдат изпълнени. Те ще са готови да бъдат изпълнени, когато всичко, от което те зависят, вече е изпълнено или вече е готово. Заредено нещо в Data Cache, хард диска е прочел определения байт, го е пъхнал където трябва или го е записал и така нататък. Тук чакат да им се подготви входът цяло. И те може да чакат много дълго време. Може реално един микроб да седи да чака, докато хиляди други покрай него се изпълняват. Реално хиляди. Програмата, процесор изпълнява неща, които са хиляди инструкции зад него, обаче той седи и си чака да му се заредят данните от хард диска. И чака още. И се изпълняват, ние да се изпълняват. И най-сетне данните са заредени и той самия съответно също може да влезе. И вече когато е готов, когато инструкцията се изпълни, си получава резултата и може да си ходи от процесора. Като това става в последната фаза, в която Райбека трябва ще ни подреди инструкцията, в реда, в който се влезли. Представете си, че назад пешко има още 1500 компации, които са изпълнили, защото необходимите им входни данни са били много по-прости за намиране. И пешко обаче трябва да се пъхне там и чак тогава вече, когато той е пъхнат, ще могат да останат 1500 и също да излядат собствените си резултати. И няколко полуки, които може да научим от цялата тази работа, са много очеизвадни на пръв поглед. И сигурно сте ги знаели, или поне си мислите, че е ужасно интуитивно да ги разберете, че ако програмата ни няма бранчинг, ще работи по-бързо. Че ако програмата ни няма ифове и switch и така нататък, тя ще работи по-бързо. Което сигурно ви очевидно, сега вече знаете защо, защото процесорът ще може да префечне огромно количество данни и да ги изпълни тях последователно. Ако данните си гъсто пакетирани в памета, програмата ни ще работи по-бързо. Това защо е? Защото някаква инструкция или там ще някакъв алгоритъм, който иска да ползва някакво огромно количество данни, ако то се намира поредно в памета, той ще го напъхне цялото в Data Cache, той ще каже от този до този адрес в Data Cache и последствие ще работи много бързо с тези данни. Ако не са поредни в памета, той ще пъхне тези, ще пъхне онези, ще каже да искам да прочета това, ще прави нива на индирекция и ще прави кеш мисове. Кеш мис е реално, когато процесор иска да прочете някакви данни, които не са в кеша. Поредните данни ще се пъхнат всички на време в кеша, не поредните ще трябва да се прочитат всеки път. А кеш миса означава, че инструкцията ни ще там в Reservation Station, ще пуши цигари и ще чака. Което означава, че нещата ще стават по-бавно, защото в един момент нещата може да се каже да се опре до нея. Тя да е блокиращата инструкция, от която всички следващи зависят. Не може тя да не се изпълни, за да може всички останали да се изпълнят. И процесорът ни ще се почества и ще чака и ние ще плачем. И последното нещо, което сме научили,
е, че не можем тук така да кажем колко време ще отнема изпълнението на дадена инструкция. Както нали, само от начало започнах, че ако можехме да го кажем това, щяхме само да погледнем програмата и да кажем, аха, тази програма ще върви толкова време, 100% толкова цикъл на процесора. Щома процесора е 2 ГГц, значи програмата ще върви да кажем 3,7 секунди. Обаче не можем, защото нещата, които се случват в Reservation Station, как начинът, който се подготвят, са силно спекулативни и зависят от конкретно какво се случва в момента, коя памет ми е успяла да се стигне първо, коя памет е вкарана на първо, кое нещо е влязло в дейта кеша, кое не е влязло в дейта кеша, колко време ще чакат нещата, не може тук така да се отговоря на този въпрос. И да, по-простия код работи по-бързо. Ако кой няма някакви хитрости, прескачания, сложни класове, виртуални функции и така нататък, ще работи по-бързо, което може би също очевидно, но сега отново знаем защо. Няма да има кеш мисове, всичко ще ни е близо до сърцето и процесора ще трябва да си бърка в джоба, всичките данни, които му трябва, няма да трябва да ходи да ги търси далече. И ако ви е интересно, има още книжки по въпроса. Микропроцесорите на Джон Сладек е нещо горе долу също става въпрос за пайплайни, устройство на процесора, кое какво върши в съвременните процесори. И тая втората, както споменах и преди това, това е на човечеството, който си прави сам собствен процесор с чук и тръбен ключ. И той в него е описано как да си го направите вие директно, точно какво правят транзисторите, какво правят всичките жички и защо е бавно да отидеш до мета, как процесът ще трябва да изпратиш количество енергия от точка А до точка Б на дъната ти платка, ще прецака и как тия неща трябва да гледаш по-къси, как процесорът да хачи по-малко ток. И всеки такива работа там също са засегнати тази книжка. И естествено Википедия е много добро начало за почти всеки вид ресърч, който ви трябва. И това бях аз, закуска за пайплайните. Да. Примерно на AMD на Intel. Да, именно, защото примерно са... Да, е. Значи имат базов instruction set, който е x86 задължителния instruction set, който трябва това, защото са x86 семейство, но всяка марка, и даже не всяка марка, понякога моделите в рамките на една марка, примерно AMD Xeon, AMD Athlon и така нататък, понякога си карат собствени инструкции, които те са решили, че могат да ги направят, че им помогнат от тях. И може по този начин да пишеш марка специфична програма. Или даже това, което примерно защо Java може да бъде най-бързи език на всички времена. Защото човек може да седне и напише всеки конкретен процесор, да се възползва по най-добрия начин от неговите конкретен instruction set, с тия допълнителни хитри AMD specific или Intel specific неща, да направи за него виртуалната машина и след това, когато пусна моята програма на виртуалната машина на Java, тя, без аз да съм дал някакъв взор да я подготвя за тези специални инструкции, тя ще се възползва от тях, защото виртуалната машина се възползва от тях. Нали, това има такива идеи да се прави нещо, но естествено трябва да се напишат 150 000 виртуални машини, всичките възможни конфигурации и хардуери, които съществуват и никой не иска да го прави. Защото тогава процесора ще ти харчи 1 кВт. Кеша е близко до процесора и е малък, защото точно хем може да е близко до процесора и да е малък, хем, защото така може да се поддържа заряда, който се поддържа данните в него, електрически. Чакай, че аз точно не съм запознат как, но спомням си единствено това, наистина не съм чак какъв електриджия, че да ти кажа точно как зависеше, но спомням, че за да бъде кеша голям, трябва процесора да харчи повече ток. И това е. И освен това, има просто и физическо ограничение на размера на паметта. Ти не можеш да направиш 1 гигабайт RAM памет в ето толкова нещо. А процесорът ти е ето толкова нещо, все пак. Така че, освен електрическото ограничение, имаш чисто физическо за това какво пъхаш в рамките на самия процесор. Не мога да... Процесорите имат фиксиран крайен размер, не можеш да така да го увеличиш. Аз мисля, че проблема е, че ако по-голям ще се получи по-голям на пластината и ще има повече брак. Това е вече стандартния проблем, защото не може да пъхаме повече транзистори в процесорите, защото се получава повече брак, да. Физически просто не може да се губят нещата по така. Но и харченето на ток не е малък проблем. Разстоянието на отделни елементи на процесора в рамките на самия процесор с огромно значение. И тия хардверните дизайнери, които дизайнят процесори, много внимателно следят за тези разстояния, защото големите разстояния харчат повече ток и изведнъж този ток може да ти изглежда смешно дали 1-2 мм разлика,
Обаче, когато става това на 2 ГГц, почва да удря стабилно. Да. Всички ли процесори на смартфоните, смартфоните, таблети са риск процесори? Да, всички са. ARM дори и са... новите. Дори и на новите. Ми, ако има някъде... Intel има Bay 3, аз казвам, май CIS процесори, това да ги правим за... Ага, да, аз даже не знаех за това, но просто характерното за риск процесорите е, че заради ограничения си instruction set и по-опростения пайплайн, който имат. Защото при малко това го разгледахме, да ще покажа следващия слайд, който е бонус. Това декодер, който се случва в x86 процесорите или в CIS процесорите, това нещо го няма в RISC pipeline. Макар да имат абсолютно същия out-of-order execution pipeline, просто тази фаза, понеже я няма, и това ти повлияваш, че стиш топ. И съответно, понеже имат по-малък набор от инструкции, имат по-малък набор от транзистори, и това също ти помага да пестиш ток. И затова са добър избор за преносими устройства, които работят с батерия. Еми, да, и това последното как работи хайпертренинга. Това е в един процесор. Имаме две първоначални фази, които ни го правят да изглежда като два. И отдолу екзекюшена все пак случва на един процесор. Това са го направили, защото като са правили бенчмарковете хората на времето, си казали, ние толкова бързо спряваме да му подадеме, той толкова добре работи, той от Ford Resolution Pipeline, че понякога Reservation Station седи и чака да влезат инструкции от горните фази. Тя нищо не прави, не защото има стола, защото няма инструкции, не са заредени още. И решава да правят такъв процесор, който хем е един, обаче изглежда като два. И това е хайпертрейдинга. И това е да.